Пълнени чушки с кайма и ориз в мултикукър. Delicious Vibes – каналът за кулинарни изкушения. Много бързо, лесно и вкусно става тази рецепта в мултикукър. Първо си приготвяме плънката за чушките. Нарязваме една глава лук на ситно, настъргваме един домат, който добавяме към каймата. Овкусяваме каймата с чубрица, сол и ако някаква друга подправка вие си добавяте, също може. Слагаме и малко вода към каймата и доматите. Това го правим, за да не ни става каймата на бучки. След това приготвяме плънката в съда на мултикукъра. Запържваме лука. Към лука добавяме и каймата, запържваме ги заедно. Когато е готова каймата, добавяме половин чайна чаша ориз. След това слагаме малко червен пипер, разбъркваме и добавяме една чайна чаша вода. Оставяме малко да повари сместа и след това си пълним чушките. Нареждаме готовите чушки в съда на мултикукъра и сипваме вода някъде до средата на чушките, може и малко повече. Пускаме ги в мултикукъра и слагаме да се готвят под налягане за 15 минути. Когато са готови, взимаме капака за запичане и слагаме за около 15-20 минути да се позапекат още малко. Най-хубавото в случая е, че нямаме много изцапани съдове, а само един съд на мултикукъра. Всичко направихме в него. Плънката и след това и готовите чушки станаха много сочни и вкусни. Не се колебайте да пробвате рецептата в мултикукър. Абонирайте се за канала Delicious Vibes за още рецепти.